Твоя ден продължава. При мен е заместник министърът на финансите Георги Клисурски. Здравейте, господин Клисурски. Радвам се да ви видя. За първи път гостувате в твоя ден. Надявам се, не за последен. Да, и аз така се надявам. Здравейте. Каква е равносметката за миналата година? Сериозни критики се отправиха към вас като финансова политика, не лично имам предвид, да, към екипа. По отношение на хвалбата, своеобразната похвала за тези числа от 2,2 на 100 дефицит. Икономисти обаче казват някои, че това не е за похвала, тъй като просто са урязани капиталовите разходи, за да бъде нисък дефицита. Как отговаряте на това? Първо, и ние сме икономисти. Отговарям на това по няколко начина. На първо място, разходите в държавата общо са на 98% изпълнени. Тоест няма как да твърдим, че токовиш ние сме отрязали някакви разходи или не сме ги изпълнили изцяло. Те са почти изцяло изпълнени. Над 72 милиарда лева разходи са осъществени през 2023 година. Включително капиталови такива, които растат с доста в сравнение с 2022 година. Това е на първо място. На второ място, знаете, имаше критики не само сега, имаше критики през цялата 2023 година, дори от служебното правителство в началото на 2023 година, че с така заложените социални политики, с тези увеличения на пенсиите, един вид държавата ще фалира, финансовата стабилност ще се разбалансира, ще имаме дефицити от 6-7%. Но какво показахме? Показахме, че пенсиите могат да се увеличават значително и същевременно държавата не само да не фалира, а да завърши на един доста приличен дефицит от 2% приблизително, който между другото е един от най-ниските в страните от Европейския съюз. Пак ви питам обаче, орязвани ли са капиталови разходи, за да е толкова нисък дефицита? Не. Напротив, знаете, и когато се приемаше бюджета през юли 2023 година и сега, когато се планира бюджет 2024, ние акцентираме на капиталовите разходи и ние искаме да ги увеличаваме, именно за да се реализират. А реализирани ли са напълно всички капиталови разходи? Не напълно през 2023. Нямаме точните числа все още. Те ще излязат към средата на месеца. Но пак казвам, при 98% изпълнение на всички разходи общо, няма как капиталовите разходи да са драматично неизпълнени. А къде отиват средствата, които са останали като заложени капиталови разходи? Част от тях отиват за подобрение на дефицита, вместо 3%. Значи е има логика в това, което се казва. Сега обяснявам. Да. Друга част от тях са предплатени всъщност и заделени за до година, за общинските проекти, които Народното събрание гласува, около 1,2 млрд. Лева. Но това не е някаква систематична политика, представете си, на финансовия министър, че той иска да си спести едни пари, за да намали дефицита. Не, има си 20 отговорни министерства и множество други институции в страната, всеки от които си има капиталови разходи и бюджет за тях, и те според тяхната степен на готовност и адекватност изпълняват в определена степен тези капиталови разходи. Няма как финансовия министър да каже, например, на министъра на енергетиката, колко от енергийната капиталова програма да бъде реализирана или не. Това зависи в огромна степен от подготвеността и адекватността на всяко едно министерство и на общините включително. Чакайте сега, тези капиталови разходи влизат ли в бюджета на всяко едно министерство? Разбира или се. Или са нещо отделно като звено, прощавате? Не. Всяко едно министерство, всяка една агенция, всяка една община си има конкретен бюджет за капиталови разходи. Например, 10 милиона на година. Ако сте една община. И всеки този бюджет за капиталови разходи от всички министерства прави голямата сума капиталови разходи от бюджета. Добре, обаче точно вие ми така казахте, че част от неразходваните средства са отишли за намаляването на дефицита. Ами, тъй като важно е да разберем колко. Аз не съм експерт-икономист, да, обаче всеки ден в предаването ни идват хора-експерти. Малко или много вече общо взето то се усеща и на къде са насочени критиките към властта по отношение на финансовата политика. И не случайно започнах това интервю с този въпрос. Да. Защото и премиера Денков поздрави министър Василев за постигнатия дефицит за края на 2023 година. Но веднага се намериха експерти, които да кажат, какво толкова да се хвалим с нещо, което на практика е така, защото неразходвани капиталови разходи са спомогнали за по-ниския дефицит. Много интересно, според мен, много интересно според мен. Колко? Като кога ще разберем числото? Колко всъщност? Около 15 януари. Но за мен, добре, много по-важното нещо е
наистина изключителното разминаване в тезите на ние същи анализатори, икономисти и критици. А юли месец много от тези анализатори и критици казваха, защо толкова висок дефицит 3%? Ама защо планирате 3% на дефицит? Той трябва да е 0, трябва да е 1%. Ние сега постигаме по-нисък дефицит, 2%. И би следвало тези анализатори да са доволни. Те обаче точно обратното. Е, ма защо дефицита не е 3%? Вижте, това, което е важно да знаят българските граждани... Според мен по-скоро въпросът тук, който се буди, е дали се прави политически ход, затрупане на политически дивиденти, с оглед нещо, което по принцип се случва и не казвам, че е нещо лошо или хубаво, да. То се случва и има обяснение. Финансовата политика на кабинета Денков Габриел, на министъра Асен Василев, е изключително последователна. Ние спазваме майстриските критерии за еврозоната, за един дефицит до 3%. Не само защото е самоцел за еврозоната, а и защото мислим, че един умерен дефицит от 3% всъщност позволява на държавата да инвестира малко по-агресивно, така че България от най-бедната страна в Европейския съюз да догони доста по-бързо средноевропейския стандарт на живот. И затова ние винаги се стремим към един дефицит около 3%. Но това, че сме в тези рамки, че сме дори малко по-малко, не е повод за критики, не е повод за притеснения. Усмихвам се в посоката на това, че да, гоним 3%-овия дефицит, сега като е 2,2, а пак се пораждат в действителност такива критики, но пак казвам, те може би идват от опасения за идеята да се трупат политически дивиденти, в което също в някаква степен може би следвало да е очаквано. Това е политика. Сега, спираме с тази тема. Исках да науча каква част наистина от капиталовите разходи е разходвана за дефицита, за да е толкова нисък. Това ще научим на 15 януари, казахте. Ще проследим около тази дата януари. Около 15 януари, защото е важно. Защото капиталовите разходи, които са заложени за тази година, са още повече. Точно. И прогнозата на тези същите експерти, които ви критикувате, че залагате повече с идеята да може да се намали дефицита на края на годината с неразходвани средства. Ами тук обаче има една голяма разлика. Давайте. Спрямо всички предишни бюджети и този за 24-та година. И това е точно по отношение на капиталовите разходи. Първо, капиталовите разходи през 24-та наистина са рекордни, 10 милиарда лева. Общо, като план. Сега, много е важно тези 10 милиарда лева наистина да бъдат изразходени и смислено инвестирани. Целта на Министерството на финансите е всеки един лев от тези 10 милиарда да бъде изпълнен. За да може да се построят магистралите, за да може да се построят бързите ЖП линии, за да може във всяка една община да има добра водоснабдителна мрежа, хубави улици и тротуари, по които хората да ходят, така че да се подобри качеството на живот и економиката да нарасне. Тоест, отричате тази хипотеза, те сега увеличават още повече капиталовите разходи, за да имат буфер в бюджета за 24-та и оттам да спазим критерия за дефицит. Абсолютно я отричам. Добре. Освен това, по отношение на еврозоната, когато говорим за спазване на този критерий. Изпълнявайки критерия през 2023, ние вече официално сме изпълнили всички изисквания по отношение на дефицита, тъй като конвергентният доклад за присъединяването ни към еврозоната ще излезе през юни 24-та, т.е. няма как да се знае какъв ни е дефицита за края на 24-та тогава. Гледам вече изцяло като теми, които предстоят да обсъдим по бюджет 24-та година. Критиките, които от други бяха отправени, съжалявам, че ви заливам с критики, но това е положението, когато сте във властта и когато управлявате. Неминуемо първо на тези въпроси трябва да се отговори. За това, че бюджетът е силно оптимистичен, надценен като приходи. Пренасочва се погледа и към 23-та, когато събираемостта според някой не е изобщо достигната по начина, по който е била разписана. А сега този бюджет е също толкова оптимистичен по отношение на приходите. Оптимистичен ли е този бюджет? Ами те критиките наистина са абсолютно не и същи. Когато се прави бюджета, критиката е приходите ви са твърде оптимистични и твърде розови. Когато се изпълни бюджета и видим, че влезем в едни съвсем нормални рамки, критиката е, ама вие не си направихте капиталовите разходи. Сега какво имаме за 24? Факт, капиталовите разходи трябва да бъдат изпълнявани на още по-висок процент. Това е нашата цел, абсолютно. Факт е обаче също така, че през 2023 ние заложихме доста амбициозни приходи и НАП всъщност успя да събере 6 милиарда и половина лева повече през 23-та спрямо 22-та.
Това е 21% увеличение на общите приходи. И за да ви дам малко контекст, какво добро постижение всъщност е това, инфлацията за 23-та средно е около 9%. Ръста на икономиката е около 2%. Тоест, общо, по естествен начин така да се каже, приходите могат да набъбнат с 9 плюс 2, 11%. Обаче те набъбват с 21%. Тоест, НАП е успял с 10% реално да повиши събираемостта на приходите. 10% и пак казвам, много ли са? Ами, според мен са много, в реално изражение пак казвам, тъй като това означава, че нали, за всеки 100 лева платени данъци НАП са успели да изсветлят още 10 лева, например, от сивата икономика и да ги добавят към приходите на държавата. Така че за мен тези 6,5 милиарда допълнителни са голям успех. Те бяха реализирани, между другото, само за 7 месеца. Даже по-малко от 7 месеца, от 8 юни до 31 декември 2023 година. 21% ръст спрямо 22. Ако погледнете датата 6 юни, когато встъпи в длъжност правителството, тогава процента ръст спрямо 22 беше 0%. Към 6 юни 23-та НАП беше събрал толкова пари, колкото към 6 юни 22-та. И изведнъж, за следващите 7 месеца, ние събираме почти 7 милиарда повече, по 1 милиард лева повече на месец. Така, прогнозата ви за тази година каква е тогава? Колегите от НАП продължават и агенция Митници да работят изключително добре. Всъщност истината е, че и така да преследват едни много амбициозни цели. Истината е, че тази повишена събираемост идва и от конкретни мерки, които са гласувани в парламента, например. През 23-та се приеха мерките за повишен фискален контрол на рискови стоки. Най-вече хранителни, но и много други. Това всъщност дава резултат. Имаше и други мерки, не свързани с НАП конкретно. Например, връчването на електронните фишове от МВР. Може би вече сте получавали SMS или имейл или Viber съобщение или ваши приятели. Аз не, защото съм изряден шофьор. Вие, разбира се, не. Но всъщност там ефектът също беше ни допълнителни 100 милиона лева, които са приход от повишената събираемост при глоби. Така, тоест, че прогнозата ви е за още по-голяма събираемост и отхвърляте критиките за това, че бюджетът е твърде оптимистичен от към приходи. Ами, доказахме го през 23-та, че не е твърде оптимистичен. Добре. И през 24-та отново ще имаме един добър дефицит. Последните минути на нашия разговор, да. Ще ви помоля за конкретни мерки, които властта е набелязала по отношение на инфлацията в контекста на конвергентния доклад, който очакваме, казахте, през юни за влизане и приемане на еврото на 1 януари 2025 година. Инфлацията не е в нивото на критерия, който трябва да покрием. Някои вече говорят за това, че може пък да се направи някакъв компромис по примера на Хърватия и нейното влизане. Не знам обаче дали е добре да се надяваме на такъв компромис или по-скоро трябва да се напънем да си свършим работата. Как обаче се свършва тази работа, аз не знам. Какви са финансовите политики през мерки, които могат да успокоят инфлацията толкова до юни месец, защото вероятно ще е важно до юни месец да се видят постъпления в тази посока, за да покрием критерия или поне да сме близо до критерия, за да се надяваме на компромис от Европа? Точно така. Целта е ние да бъдем максимално близо до критерия и дори да го изпълним. Така че разговора да бъде много по-лесен и да получим едно отчетливо да през юни месец живот и здраве. Конкретни мерки и действия, които се предприемат. В закона за държавния бюджет за 23-та, за 24-та всъщност, продължава мярката за подпомагане на бизнеса при евентуално повишаване на цените на ток. Така че да е до 200 лева на мегават час. Това е една антиинфлационна мярка, така че бизнеса да има сравнително поносими цени за тока. Така да, ама вие като го осигурявате това на бизнеса, чуде се, бизнеса ще намали ли цената на различни стоки, услуги за хората, за потребителите? Нямат причина да повишават цените. Ако това не го осигурим... Тоест, не очаквате понижение, но това ще е своеобразен стоп за повишаване, т.е. за ръст на инфлация. Това е много важна антиинфлационна мярка, абсолютно. Добре. Това е много важно управление на инфлацията. Също така, естествено, има доста неща, върху които фискалната политика и Министерство на финансите и Министерски съвет няма как да влияе. Много важна част е паричната политика, която, разбира се, зависи от цялата Европейската централна банка. Работата на регулаторите е много важна. Например, КЕВР, колко се увеличава цената на тока и на водата. Други регулатори, Комисия за защита на потребителите, Комисия за защита на конкуренцията, те следят ли за картелни
поведение на различни пазари и на цените в магазините и така нататък. Тази роля също е много важна. Достъпно за вас се сещам аз на Министерството на економиката и компанията. Аз по-скоро ви питам за такива конкретни мерки, които те първо ще наблюдаваме или това, което работи към момента, това ще видим като действие до тогава. Ами това са основните неща, но важно да се каже и за инфлацията. Наистина е много важно да се каже. И тук в България да знаем, и когато водим разговори с колегите в Европа, до огромна степен инфлацията в България е следствие от динамиката на световните пазари. Тъй като ние сме една малка отворена икономика, т.е. ние няма как да влияем на световните цени, например на горива или на храни, до огромна степен ние всъщност приемаме тези цени от световните пазари и инфлацията в България е пряко отражение до голяма степен на това. Хубавото е, че инфлацията спада, тя вече около 5% или под 5%. Каква е прогнозата ви? Ще успеем ли до юни месец да се приближим до критерия? Да, прогнозата ни е, че ще успеем. Както казах, в момента инфлацията е около 5%. Тя преди 3 месеца или преди 6 месеца беше около 8,5%. Надявам се, че ако продължаваме със същия темп на спад, ние до май-юни ще бъдем около 2 и 3% инфлация, което би ни позволило да покрием и формално този критерий. Благодаря ви много, господин Клисурски, за това, че бяхте в студиото ни. Заместник министърът на финансите Георги Клисурски в студиото на Твоя ден. Уважаеми зрители, продължаваме след малко. Следват сега новините. Само искам да ви направя една препратка, защото имаме изключителен повод за гордост.